Преди всичко искам да ви кажа две думи, преди да ви запозная с решението, което беше експресно, но свика на комисията, на спортническата комисия към Българския футболен съюз. Вие виждате, че това първенство е върви в динамика като време. Имаме срокове, които трябва да влезнем. Това е с сроковете съгласно изискването на FIFA, на UEFA. Трябва да приключим първенството на 20 май и затова се налага да има толкова междинни кръгове. В края на краищата смятаме, че благодарение на нашите партньори, които отразяват мачовете, голямата част от хората не ги лишаваме, напротив, имат възможност да ги гледат. И във връзка с промяната, която се направи с решение на комисията на СТК, решението от 21 март придобива следния вид. Купа България е една втора финали. Срещата на 11 април сряда ЦСКА София, Левски София от 19 часа става от 18 и също ще бъде излъчена по Диема Спорт, както беше планирана. Втората среща от Купа България е една втора финал реванш на 25-4 сряда Левски ЦСКА София. Остава в 18.30 и се излъчва също по Диема Спорт, както беше планиран. Този час го запазваме за 18.30. И срещата от плейофите в първата шестица на 18 април сряда ЦСКА София, Левски София, която беше планирана за 20 часа, се мести за 18 часа и се излъчва също по Диема Спорт. Понеже публикувана е програмата без последните кръгове, знаете, че по наредбата на Българския футболен съюз последните кръгове се играят по едно и също време. Надявам се Нова телевизия за поредна година да направи комбинирано предаване, за да отразява едновременно всички мачове. От сега трябва да ви кажа, че това ние ще го спазиме, което беше прието през 2011 година, ако не ме лъжи паметта, една кръгла маса. Вие бяхте участници, една голяма част от вас, когато правихме в един от хотелите на Цариградско шосе, не мога да сетя в момента как се казваше. И матчът също ще бъде в светлата част на деня. Знаете, че в последните години продължава дербитата между ЦСКА и Левски да се играят на националния стадион Васил Левски, който предоставя за едни изключително добри условия. Още веднъж искам да ви благодаря, чрез вас да се извиниме на една част от хората, които наистина ще бъдат малко напрегнати, но смятам, че ЦСКА и Левски си не се играят всеки ден и 18 часа е един приемлив час, защото преди всичко е важно да има сигурност, да се спазва обществен ред, да може всеки един наистина да си доведе децата. Аз трябва да ви кажа и с това завършвам, че съм изключително приятно изненадан тук на последния матч и на ЦСКА с Ботев, и преди това на Левски и ЦСКА, и на Геряна също. Много повече родители с деца се появяват. Затова ви благодаря на вас, защото наистина ви ни помагате много в тази част. Благодаря ви.